В община Поморие изпращат летния сезон с удовлетворение. Отчетен бе невиждан до този момент ръст от 60% на реализираните нощувки спрямо 2020 година. Резултатите от изминалото лято бяха обобщени на традиционната среща на представители на общинското ръководство с ангажираните в туристическия бранш. Един от проблемите, останали за решаване, е породен от промяната на профила на туристите, които в условията на пандемия предпочитат да пътуват до морето със собствените си автомобили и това поражда трудности с паркирането. В момента разработваме такава транспортна схема относно паркирането, за да може максимално да бъдат доволни и туристите, но и местните жители, както и хотелиери и ресторантьори. Друг от сериозните проблеми, които съпътстват летния сезон, е свързан с водоснабдяването. Поморие нямат собствени резервуари за питейна вода и много често, особено август месец, става авария на довеждащия водопровод. Надявам се и с новия проект, който ВИК Бургас стартираха за големия воден проект. Там сме включени за подмяна на главния водопровод, довеждащия. А ако успеят за следващото лято да подменят този водопровод, мисля, че и този проблем ще отпадне. Като цяло, туристическият бранш в община Поморие може да се похвали с висок професионализъм, гъвкавост и адаптивност. Въпреки постигнатите успехи, обаче, все още не може да се говори за напълно възстановяване и достигане на нивата преди епидемичната обстановка, породена от COVID-19.